беше много тежко, аз и не съм очаквал друго. Тези мачове са такива, и особено в тази ситуация, която ние сме домакини и тази еуфория. Имаше леко напрежение в състезателите, дори в мен може би, но съм щастлив, че така проявихме характер и показахме второто по време на нашата игра и успяхме да спечелим матча. Също искам да поздравя отбора на Пловдив, въпреки промените, които имат за баскетбола, който показаха и за борбата. Искам да им благодаря за това, че бяха в залата и се надявам в цялата залата да бъде още по-пълна и да продължат да ни подкрепят. Ние ще оставим сърцата на игрището, момчетата и се надявам по-пълна залата. Ами вижте, не мисля, че сме изненадани с нещо. Енергията ни в защита първото по време не беше на ниво. Комуникация имаше в играта, в защита имаше проблем с комуникацията и това доведе до някои техни отворени стрелби. Те имат много шутери, реализираха ги и оттам малко се разби нашия ритъм. Почнахме да играем 5 на 5 баскетбол, а ние искаме да играем бързо, не успяхме. И поради това стана такъв матч. Ако не бяха вкарали някаква стрелба или имаха по-добра комуникация, може би матчът ще да бъде по различен начин. Със сигурност имаме дълга ротация, има много резервисти и някои играчи играха под-средното си ниво, но аз разчитам на всички. Това им казах съблеканията. Този турнир е най-важно да печелиме и всеки ще има своята роля, всеки изминал матч. Така че това е ротация, ще даде резултат сигурен.